Ела, Мацко, ела. Ела, моето момиче, ела. О, Мацко. Майя, поздрав. Мацко. Няма ли да му поздравиш? Ай, поздрави му. Така, моето момиче. Така. Ой, душко. Ай, лягай, Мацко, лягай. Поздрав. Така. Където резултатите от тестовете потвърдят начинението на закона. Вътрешният министър вече е възложил на областните дирекции на МВР да започнат засилен контрол по пътищата за предстоящия студентски празник. Целият наличен ресурс от състав, технически средства, които ще бъдат използвани по пътната безопасност за скорост, алкохол и наркотични вещества, ще бъде непримирим към всеки един нарушител на закона. Заради последните случаи на насилие на публични места и в търговски центрове, МВР осигурява повече полицаи край моловете и коледните базари. Ние сме предвидели един изключително голям ресурс за обезпечаване на тези производства, там където има съсредоточаване на много хора и парични средства, така че да бъдем адекватни в нашите действия, да не допуснем извършването на тежки криминални престъпления. И няма да допуснем каквито